Една жена имала две стомни. Едната била спукана, другата била цяла. Всеки ден взимала двете стомни и ходила да пълни вода. Но като се върне обратно вкъщи, водата от едната стомна изтичала и след като се прибере вкъщи, тя вече била празна. Така няколко дена са минавало, жената постоянно пълнила двете стомни и като се прибере, само в едната имала вода. Един ден стомната се обадила и казала: скъпа приятелко, защо продължаваш да ме носиш с теб, след като не ти върша никаква работа и съм ти само в тежест? Жената се обърнала и казала: скъпа приятелко, ти не си безполезна за мен, защото погледни, обърни се, след като от теб потича водата капчица по капчица по пътя насам, след теб всичко е зелено, цветята са разцъфнали, тревичките са зелени и гледката, която виждам, когато излезна от вкъщи, е много радостна и удовлетворяваща. Така че извода си го направете вие сами за себе си от тази притча. И сега ще ви поздравя с един прекрасен пейзаж, който е много готин. Едно голямо дърво с много история. Жалко, че не я знаем. И прекрасно облачно време. Айде, манеци!